Слагане на силиконово зърна. Силиконовото зърна се ползва в редки случаи. Подходящо е временното ползване за няколко дена. Най-често ще ви помогне при кърмене на недоносено бебе, ако имате бебе, което суче слабо, и тогава, когато детето ви има нарушена подвижност на езичето, дължаща се, например, на къса юздичка. Ако ви е трудно да започнете да кърмите, след като детето ви е било отделено от вас и е хранено с шише с биберон, можете да ползвате силиконово зърно за няколко кърмения, като преход към гърдата. Ако ги ползвате през разранено зърно, ще трябва да потърсите и причината за това разраняване. Когато тази причина не е отстранена, примахането на силиконовото зърно, разраняването може отново да възникне. Има няколко размера на силиконови зърна. И това какъв размер ще ползвате, зависи от големината на зърното ви.